Здравейте, мили деца! Аз съм Вая и днес продължавам с разказа на моите вълшебни истории. Пригответе се, усмихнете се, слушайте и учете българската азбука заедно с Вая. Днес Вая получи страхотен подарък. Това беше една много красива книжка с всички буквички от българската азбука. Срещу всяка буквичка имаше думичка, която започва със същата тази буквичка. Колко забавна книжка! Тя ще ме научи да чета, си мислеше Вая. Днес ще уча буквичките. Запляска тя радостно с ръчички. Отвори книжката и започна да чете. Хайде, мили деца, четете заедно с Вая. Вълшебните буквички и какви думички могат да образуват? Буквичката А на нас. Буквичката Б. Благодаря! Сега малко ще се отклоня, за да ви обясня за думичката Благодаря. Която е една много вълшебна думичка. Когато я е казваме. Се случват чудеса. Винаги благодарете на всеки, който прави нещо за вас, помага ви или ви подарява някакъв подарък. Винаги благодарете за всичко, което имате и за всичко, което получавате. И ще бъдете много щастливи и ще ви се случват чудеса. Продължаваме нататък. Буквичката в. Ваза. Буквичката г. Грозде. Буквичката д. Дърво. Буквичката е. Езеро. Буквичката ж жабка. Буквичката З за... – зайче. Буквичката И – извинявай. Това е друга вълшебна дума, която трябва винаги да казвате, когато без да искате обидите или нагробите някой около вас. Буквичката и кратко иероглиф Това е древно писане на думи в Китай и представлява комбинация от различни чертички, символи, които означават някаква дума. Буквичката к. Костенурка. Буквичката л. Лебед. Буквичката м. Мече. Буквичката на. Награда! Буквичката О! Обичам! Стигнахме до още една вълшебна дума. Винаги казвайте на любимите си хора около вас, че ги обичате. Те също много ви обичат. Обичам те, приятелче! Буквичката П. Петленце. Буквичката Р. Рак. Буквичката С. Светофар. Знаете ли цветовете на светофара? Червено, жълто, зелено. На червено спираме, на жълто се приготвяме да тръгнем и на зелено пресичаме улицата. Това е много важно. Запомнете го, деца. Буквичката Т. Таралеш. Буквичката У. Уча. Учете се, мили деца. Четете книжки. Питайте, ако нещо не разбирате. Бъдете прилежни ученици. Буквичката Ф. Фар. Буквичката Х. Хляб. Буквичката ц. Цвете. Буквичката ч. Чаша. Буквичката ш. Шишарка. Буквичката щ. Щурец. Буквичката ъ. Ъгъл. Ъгъл на триъгълник, ъгъл на стая буквичката R малък. Няма думичка, която да започва с тази буквичка. Тя се пише винаги вътре в думичката. И се пише само пред буквичката О. И прави думичката мекичка. Например, актьор, Фризер. Буквичката Ю, Ютия буквичката Я. Ягода. Тези 30 буквички са нашата българска азбука. Добре ги научете, защото така ще се научите много бързо да четете. А сега може и вие да си кажете ваши думички с отделните буквички. Играйте се с буквичките. Учете ги, докато се забавлявате. Хайде сега, например, избройте ми вие думички, които започват, например, с буквичката К. Браво, чудесни сте! Точно така! Куче, коте, колело, конче, картина. Браво, деца! А сега, например, с буквичката Т. Точно така. Топка, трева, торта, тераса, тиранти. Браво, мили деца! Страхотни сте! Продължавайте все така. Намислете си вие буквичка и кажете думички, които започват с нея. Приятно забавление! Учете се, трудете се и ще постигнете чудеса! Това е, мили деца, за днес чудесното приключение на Вая с буквичките. Очаквайте скоро нейното следващо вълшебно приключение. Чао, чао! До скоро, мили приятели!